Продължаваме разговор в студиото на Сутрин с нас на 19 март с народният представител от политическа партия ГЕРБ, господин Радостин Танев. Добро утро и на вас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Въпреки дъждовния старт на седмицата, вие успяхте да дойдете в студиото от приемен ден, за което ви благодаря, и ще се върнете, може би, да този приемен ден. С какво ви посрещнаха днес първите граждани? Днес беше така... Стартирахме доста ползотворно с така, един представител на учебните школи и не само. Едно много хубаво предложение, което като цяло аз съм приел като моя тема, е безопасността за движение по пътищата. Предложението е интересно, то е свързано с обучението в училищата. Мотивирано е достатъчно добре, да се надяваме, че в новия закон ще намерим начин, по който да го включим. Какво искат? Какво е предложението? Всъщност, предложението към момента е, мисля, че са 6 часа годишно обучението в училище на учениците за безопасно движение по пътищата. По принцип. По принцип. Те бяха в часовете на класния ръководител, имаше такива беседи, да, но да бъде по-засилено, може би. Да бъде по-засилено, естествено, моето желание е, така аз също съм мислил в тази насока, моето желание е да има малко по-голяма практика в цялото нещо. Даже май месец стартираме една такава кампания, но като да, ще кажа. Аз все пак да припомня на нашите зрители, вие сте в комисиите парламентарните по транспорт и външна политика, да. Нали така е, да. За това. Откакто сте... Както съществува това Народно събрание, сте депутат, то няма година. Колко промени разглеждахте в този закон за движение по пътищата, защото знаеме защо се разглежда? Закон за движение по пътищата, мисля, че около 16 промени сме разглеждали, но това не е важното, тъй като в момента се подготвят, закон за движение по пътищата ще бъде разделен на 3 части. Едната част ще бъде свързана с Министерство на вътрешните работи, т.е. всички наказателни дейности и така нататък ще бъдат включени в него. Втората част ще бъде свързана с състоянието на пътищата и третата част ще бъде свързана с обучението и контрола, което ще бъде от трети министерства, ще излезне. В момента се подготвя, надяваме се тук в тази сесия парламентарна да успеем да ги вкараме тези 3 закона, да ги разгледаме и наистина да направим един доста добър закон, който да няма нужда от толкова промени. Закон за движение по пътища е най-променения закон в Народното събрание, но така често ми го задават този въпрос. Аз мисля, че когато един закон така има какво се поправи в него, няма лошо да бъде поправен. Да се надяваме, че с тези 3 закона нови, които са съобразени с изискванията както на Европа, така и с промените, които сме направили, съответно и направили това, което се движи в момента, се надяваме наистина да стане добре. Да, защото знаем какви са целите на всичко това. Въпреки многобройните промени, както казвате, още взето статистиката не е добра. Говорим често за войната по пътища и прочее, но смятате, че така по-радикално ще се реши проблема, защото много често казваме, има нови промени и ние докато ги запомним, какво да внимаваме, как излезе нещо ново, се смени, а това някакси ще създаде, казвате, по-голяма... Как да кажа, може би грубо ще прозвуча, но укрупняване на всички промени, които са важни. Много винаги съм го твърдял и ще продължавам да го твърдя, че в крайна сметка не само да, законите са от изключителна важност, но е важно начинът, по който мислиме шофьорите и начинът, по който възпитаваме децата си, защото не веднъж сме били свидетели на това как на така, родители казват на децата си да преминат на червено, защото няма коли и всякакъв тип такъв примери, които смятам, че не е правилно по никакъв начин. Да, особено един човек, който даже колко български деца, които учат в чужбина, като се върнат и се вземат книжките в България и тръгнат да кормуват по улиците и тези клаксони просто ги стресират, защото на Запад веднага там няма да чуеш такова нещо, да. А пък това предполага една стресова ситуация за всеки млад шофьор. Абсолютно. Но това е вече менталитет, който трябва да променяме. Информационният повод, господин Танев, да ви поканя тук, беше миналата седмица. Вие бяхте инициатор и открихте една изложба в Народното събрание. Mm-hmm. Стара Загора присъства и в Народното събрание, освен в Кан, първата тема. Но нека малко да поговорим и с тази приятна част да завършим разговор за парламентарната ви дейност. Какви са впечатленията ви? Нямате година като депутат от младите, амбициозни, надежни, може би депутати от редиците на политическа партия ГЕРБ. Как се чувствате и кои неща, в които вие сте участвал, било като съвносител, вашата конкретна работа в комисиите, може да подчертаете пред нашите зрители, от кое сте доволен, какво предстои?
За вас? Основните така промени, които съм участвал в промени на в законодателната дейност и като съвносител, и като вносител, това са в, закон, в Комисията по транспорт основно, тъй като в Комисията по външна политика, знаете, основната голяма част от дейността на Комисията по външна политика, ратифицирането на европейски директиви и така нататък. Последната промяна, която внесохме, на която съм съвносител, е промяната относно закона за морските пътища и пристанища. Там имаше един такъв лек казус, кой ще отговаря за преместваемите обекти по време на разтоварване и така нататък, в който, за съжаление, колегите от опозицията опитаха да направят политика вместо правилното решение да дадат. Така с колегите, които са и от морския регион, ги обсъдихме нещата и внесахме една такава промяна. Иначе други промени, съвносител съм на промени в закона за движение по пътищата, съвносител съм в промени в закона за далекосъобщителните мрежи. Така че много са много различни. Много рутинна дейност има такава, която няма как да ни я правим, да ни я вършим. Очакванията са ми за напред наистина да правим, както ви казах, закона за движение по пътища е нещо, което, знаете, аз още от преди това се занимавам с различни тип дейности, свързани с безопасността по пътищата. Основно така, надявам се, имам доста подготвени неща. Сега, като влезат новите закони, също ще ги включим. Имам одобрението на колегите. Съгласен с тях, ще видим какво ще се случи. Вие сте економист по образование. Да. Въпреки, че не сте в комисията по економическата. И в финанси, и в економическата. И в финанси. Не изпитвате ли ревност заради това? Нормално е, има различни специалисти в нашата група. Разпределението беше направено по начин, по който смятаме, че можем всеки един от нас да бъде полезен в тази сфера. Надявам се, че както колегите, така и аз ще бъдем достатъчно полезни. Като млад човек, как виждате законотворчеството във вашата парламентарна група и въобще в Народното събрание? Казвам като млад човек, защото може би и вие искате да се случват нещата по-бързо. Съгласен съм, така е, винаги моите искаме нещата да се случват много по-бързо, но в крайна сметка за тази почти година осъзнах, че когато искаме да направим нещо качествено, ние трябва да бъдем много внимателни, защото в крайна сметка правим закон, който е важен за всички граждани в страната и трябва да бъде погледнат от всички гледни точки. Това е причината, поради която и когато правя някакви промени в даден закон, аз правя срещи с работещи в съответната сфера. Ето сега съм подготвил промени в закона за доброволчеството, който се надявам да влезне в зала следващия месец, където да можем да обсъдим и да дадем своите предложения. Когато става въпрос за закона за движение, правихме промени свързани с пунктовете за годишни технически прегледи. Тоест начинът, по който се върши законодателната дейност, е свързан с поне аз, пък и това, което виждам от моите колеги, правим срещи с съответния бранш, за да може наистина този закон да бъде работещ, а не да бъде написан от едни хора, които стоят за тени бюра. Да, вие казвате, на основата на един закон, дори по-бавно да бъде минат през комисия, първо и второ четене, през пленарна зала, е да бъде качествен. Но вие следите също изказвания на бивши политици, настоящи. През уикенда господин Герджиков, бившият председател на Народното събрание, направи едно сериозно обвинение, че специално за закона КТБ, знаете, ветото на президента, после отново се прегласува този закон и каза, че не може в бяла държава да се приемат такива закони, които касаят назад правни сделки. Въобще има говорене в тази посока на некачествени закони. Като цяло аз също много уважавам господин Герджиков. Той е един така доказан професионалист за своята дейност и работа. Относно работата му като министър-председател, нали, във временното правителство, не бих искал да го коментирам. Относно ветото и това говорене, че в крайна сметка се внасят много некачествени закони и така нататък, това е напълно нормална дейност от страна на опозицията. В крайна сметка, когато си опозиция, трябва да се опитваш по някакъв начин да атакуваш. Моето съжаление е едно от нещата, които, как да кажа, леко разочарование усещам в себе си през тази една година, е точно това, че когато имаш опозиция, която по никакъв начин не работи с достатъчни доводи и с политики за това, което правим, по-скоро се търсят едни скандали,
Наистина това е и откровените лъжи, на които не веднъж сме ставали свидетели. Това е, как да кажа, малко демотивиращо за младите хора, със сигурност, и според мен това е една от причините. А защо е демотивиращо? Защото вие сте убеден, че всичко, което правите като представители на ГЕРБ, е много добре умислено, много качествено, много професионално. Защото ето, примерно, аз сега се захванах с изказването на Герджиков, но той не е за пренебрегване, казва, в България професионализма не се толерира. Сега, ако кажа, че ние сме перфектни в това, което правим, ще бъде несериозно. Да, има грешки, които допускаме, нормално е. Все пак опитваме се да работим по начин, по който да бъде на високи обороти, начин свързан с актуалната ситуация, както в Европа, така и в страната. Правим грешки, съгласен съм. Това е нещо, което е напълно нормално. Що се отнася до това, дали... По-скоро моите очаквания бяха такива. Когато имаме една опозиция, която има претенциите да бъде достатъчно креативна, никакъв не е проблем. Виждате, че когато имаме достатъчно добри предложения, които наистина са адекватни спрямо ситуацията, ние ги подкрепяме. Ще дадете ли примери за такива? Защото знаем колко проектопредложения, проекто законодателни инициативи от опозицията не стават дневен ред на да. Партия ГЕРБ. С някои изключения от ДПС, както КТБ и кой беше последният закон, пример, който... Последният пример е Комисията за ЧЕС. Така. Комисията за ЧЕС беше подкрепена изцяло с пълно мнозинство от всички парламентарно представени групи и партии. Това е последният пример, който сме направили. Преди това имаше промени в закона за за образованието беше, за здравеопазването, където също бяха подкрепени от наша страна. Когато са качествени, ние нямаме проблем да ги подкрепяме. Звучите доста убедено и политически така бетонно говорене имате. Явно това е, как да кажа, така ли се чувствате? Политически убеден в правотата на политиките, които провежда политическа партия ГЕРБ в Народното събрание. Говорим, нали, в качеството ви на депутат. Аз мога да кажа, че съм убеден в това, което правим, и че на 100%. Когато имаме дейности, законодателство и практики, които са ясно насочени към гражданите. А не ви ли смущават тия ежеседмични, да ги нарека, скандали по големи теми за България, господин Танев? Честно да ви кажа, това е едно от разочарованията, за които се говорихме преди малко. И не вярвам да ми отговорите като интелигентен млад човек, че това е просто рутинно крещение на опозицията. Няма да ви отговоря така със сигурност. За съжаление, това е... Тук ще говоря вече, ще погледна и като гражданин, малко отстрани, и най-вече като млад човек. Честно да ви кажа, това нещо уморява много. Уморява младите хора, уморява всички, защото единственото нещо, което излиза по каналите, единственото нещо, по което се вижда в телевизиите, единственото нещо, което излиза от политическата класа, са скандали към момента. Или поне така се представя. Защото не веднъж сме били свидетели на нещо хубаво, което се случва, и задължително става някакъв скандал. Ако ние смятаме, че нашата политическа класа трябва да бъде клас, която наистина хората да повярват в нея, не трябва да работим по този начин. Когато стане въпрос за... Вие виждате колко абсурдни неща се случват, за които се говори изключително много. Какъв е ефектът от това нещо? Какъв е ефектът към хората? Какъв е ефектът и за самите политици? Какъв е ефектът от това, което правят колегите от БСП в момента за ЧЕС? Никакъв. Единственото, което се прави в момента, е да се... Напрежението върху хората да остава, да става все по-голямо. В крайна сметка, в момента ние сме представители на Съвета на Европа. В крайна сметка, ние имаме една много добра външна политика. Тоест, правителството и държавата се опитва да направи различните сектори да бъдат подпомагани по различен начин. И какво? Това са реалните политики. Но нали ни искате да дойде онова време, в което всичко, което предложи и направи управляващата партия, трябва всички останали да има политическа тишина, защото казвате, сега сме представляващи Съвета на Европа, нали? Точно това е причината, поради която казах, че съм разочарован. Защото за мен това не е правилно мислене. Така, нормално е, има доста хора, които са... Знаете ли в Стара Загора какво се случи миналата седмица? Говоря за Фейсбук пространството, социалните мрежи, където е ясно, че имат голямо влияние. Когато ви открихте тази
прекрасна инициатива, тя завърши, аз обичам Стара Загора, изложбата, и вие открихте, получихме пресъобщение, ние медиите за това с снимки, но няколко часа по-рано стана този жесток инцидент в Арсенал и имаше много такива коментари, ето едните какво правят, колко са усмихнати нашите народни представители от Стара Загора, а други плачат само на 30 км. Първо, моите съболезнования към тази провалството на авария и да, трагедия. Да, това е наистина нещо много тежко. За съжаление, надявам се наистина да излезнат резултатите, да видим каква е причината за това. Да, запознат съм с това, което се случи. За съжаление, момента, в който разбрахме, че това се е случило в Народното събрание, беше след като вече приключило откриването на планираната. Тя е планирана от януари месец тази изложба. Наистина е много кофти, съжаляваме за което. Това е причината, преди която спрях и следващите си така дейности, които имах в така просто да ги покажем, нали? Защото наистина смятам, че трябва по някакъв начин ние се съобразяваме с това, което се случило и с тази трагедия. Честно казвам, аз не искам да се оправдавам за това нещо, защото просто причината е ясна, наистина не сме знаели. Но когато нещо е планирано, разбирате, че малко по-различен начин стоят нещата. Добре, какво можем да кажем за тази изложба? Въобще, защо ви харесват такива инициативи? Мисля, че вие също бяхте един от инициаторите за младите хора, тук правихте конферентни. Сега. Основната причина, преди която исках да направим първо изложбата, ще говорим за изложбата, аз обичам Стара Загора, защото смятам, че Стара Загора е град, за който има място в Народното събрание, да бъде видян от всички хора, народни представители, не само и посетители, които отиват там. Стара Загора е град, който заслужава своето място на картата на България, ако щете на картата на Надявам се, че го има това място и на картата на България, на Европа. Виждате, че освен изложбата, която направихме, която е от гражданите на Стара Загора, направих конкурс, който те се включиха, така виждат да, Стара Загора, така го правят. Основно млади хора, да. Освен това, ние показахме Самарското знаме, знамето на Старозагорското въстание, което е първообраза на знамето на националния флаг. Нещо, с което Стара Загора трябва да се гордее. Нещо, което голяма част от моите колеги не знаеха, до някаква степен историците леко така пропускат. Една от дейностите ни, освен като законодатели, освен това да се грижим и за каквото можем да помагаме тук в региона, и ние да промотираме нашия регион. Това е причината, поради която направих тази изложба. Освен това, идеята за тази изложба дойде и беше развита и от колегите ми в МГЕРБ. Сега, когато говорим за форума, който правя, на 24-ти, тази събота всъщност, ще бъде последния модул. Те са три. Три модула. Минаха са, два, да. Моите реагират, смяна на местата. Последният модул ще бъде насочен към законодателна и изпълнителна власт. Имам потвърждение и от всички колеги от останалите парламентарно представени групи, които също ще дойдат така да поговорят с младежите. Говорите вашите колеги тук от нашия регион? От нашия регион. Моята цел в този модул и в този форум по-скоро никога не е била да казвам меди, коя си партия е по-хубава, пък другата е по-лоша. По-скоро моята идея винаги е била ние да представим начин на мисленето и визията на всяка една от партиите и тези млади хора сами да вземат решението. Доколкото съм запозната, въпреки че не съм присъствала нито на първата, нито на втората среща, тя по-скоро има такъв образователен характер. Точно така. Тези срещи, така е. Нали? Така е, да. А във втората среща вие поканихте и разследващия журналист. Точно така. Имаше така интерес от страна хората. Голям интерес. Тя бе, втория модул беше насочен към фалшивите новини, как да се държим пред медии, как да се държим пред публика и така нататък. Неща, които по един или друг начин развиват младите хора. Кои да очакваме в третия, освен вашите колеги? Как казахте, момента, някоя интересна личност? Към момента имам потвърждение от заместник министъра на външните работи Георги Георгиев, че ще присъства. Заместник председателя на Народното събрание господин Христов. Моите колеги, очаквам потвърждение от така един от министрите. Но днес на тези срещи не присъстват ли само членове на МГЕРБ, не, господин? Не, тези срещи не са насочени въобще към МГЕРБ. Тези срещи са насочени към моите хора. Идват ли те? Идват, да. Общо взето, когато пуснахме записването, имаме 50 човека, които се 48 човека, които се записаха. Към момента на първия и на втория модул дойдоха около 36-7 човека от тях.
Естествено, колегите ми от МГЕРБ и на областно ниво така проявиха интерес, защото наистина е доста интересно. Те също бяха поканени, но самата идея не е насочена въобще към членовете на МГЕРБ. Не е партийно. Не е партийно, тя е насочена към абсолютно всички млади хора, които искат да се включат. Добре, какво предстои тази седмица в парламента? Кога заминавате за София? Сега се връщате на приемен ден, няма да ви задържаме. Няма проблем. Тази седмица програмата все още я нямам. Не мога да кажа кои са точките, които ще разглеждаме. Утре заминаваме за София, така имаме няколко срещи в министерствата. Може би е хубаво да обявя и тук, че на 24-ти, на 23-ти всъщност в петък. 23-ти? На 23-ти март. В петък, в 2 часа. Заедно с Община Стара Загора правим една инициатива по моя идея и на МГЕРБ и на Община Стара Загора, която е за агресията в училище. Агресията в училище е извън него. Там ще присъства госпожа Мадлена Алгафари, председателя на Комисията по образование Милена Дамянова и както и заместник-председателя на Комисията по образование Галя Захарева. Тук в Стара Загора ще бъде? Да, правим тук в Стара Загора. Тя е насочена към ученици, родители, педагогически съветници и учители. Идеята е всъщност това е един проблем, който ние трябва да му обърне внимание. Затова и с госпожа Сотирова, така и с община Стара Загора решихме да го направим това нещо. На 24-ти ми предстои модула и на 30-ти нещо, което все още не е обявено, при вас ще го обявим, пристига тук по моя покана министъра на образованието. Ще направим така една доста по-различна и интересна среща, свързана с кариерното развитие на учениците, с работа на училище с бизнеса и на министерство с бизнеса, но малко по-нататък ще получите. Да, това е една поредна такава среща, която е много полезна. Трябва да има такива, за да може да се направи тая реформа в това образование. Виждате какви са амбициите на местната власт. Повече производство, високотехнологично, инвеститори, Стара Загора и региона град на бъдещето. Това е причината, можем ли да го направим? Аз смятам, че можем да го направим. Особено така правя доста срещи с представители на бизнеса, които имат едни или други проблеми. И в Стара Загора, и извън Стара Загора. Тези извън Стара Загора, така напоследък въпросът са им доста свързани с това какъв е начинът на работа, как лесно не можем да инвестираме тук, да се надяваме, че скоро ще имаме и такъв. А ресор ли вие към младите хора, господин Танев, предвид, че правите такива инициативи или това просто ви харесва и смятате, че е полезно? Ами аз мисля, че или ресор... политическия ви ресор, грубо казвам. Не, политическия ресор нямаме. При нас, може би, не знам как е при другите колеги, при нас политически ресор няма. Това е една тема, която на мен лично ме интересува, защото смятам, че когато се интересуваме от моите хора и по един или по друг начин им помагаме или им даваме възможност да получат знания и възможност за развитие, тогава нещата се получават. Последен въпрос, докъде ви се простират политическите амбиции? До година има местни избори. Можем ли да ви видим като примерно кандидат за кмет от ГЕРБ? Стара Загора си има кмет, той се казва господин Живко Тодоров. Аз мисля, че това, което той е направил, не е никак малко. И ние трябва да го уважаваме. Аз съм народен представител към момента и смятам това да се върша работа, да свързан с моята работа в момента. Както се казва, дай Боже да има хоризонт пред този парламент, нали? Да. За да може да я вършите добре. Наистина ви благодаря за този разговор. Пожелавам ви успешна седмица и до нови срещи в това студио. Дами и господа, Радостин Танев, гост в Сутрин с нас в понеделник, 19 март, народен представител от политическа партия ГЕРБ. Аз и екипа на телевизия Загора ви пожелаваме един хубав ден. До вечера в емисията ни новини ще говорим по-обширно и по темата за завишението на урана в Старозагорското село Казанка с много гледни точки. Бъдете с нас и в 19 часа в първото издание на емисията ни новини. Надявам се да имаме възможност за по-обширен разговор с представители на РЕЗИ утре в сутрин с нас в предаването ни. Хубав ден!